Аз съм Вали, на 16 години съм и съм от година в БМЧК. Първоначално бях доста скептично настроена. Една приятелка ме доведе. Не бях доста навита да съм доброволесно с течение на времето. Не знам, някак това ми стана като едно от задълженията, въпреки че е по мое собствено желание. Запознах се с много хора, с някои от които станахме доста добри приятели. Правим си също така доста обучения. Помагаме на хората. Такава беше една от акциите в Мизия. Да гледам някой човек да е щастлив, когато му помагаме, ми доставя страшно огромно удоволствие. Не знам, че се някак пълноценна от това, което правя. Не знаех, че мога да го направя това, докато хората тук не повярваха в мен. За много работи бях несигурна. Може по някой път като се лигавим с приятелите, да ядосаме нашата щатна. Но ние въпреки това си обичаме много. И тя е най-добрата. Юля, ние те обичаме всички. Благодаря ви, аз най-добрата. We love you! Обичаме те много! Ich liebe dich, te quiero, te amo! Забавно е много. Дори един ден да ми е супер някакъв натоварващ и напрягващ. Като дойда тук и видя всичките някакви жизнени и смеещи се, става много. И аз се развеселявам и всичко забравям за всичко лошо, което се е случило. Да помагаш също така може да е забавно, даже много забавно. Като гледаш хората как се радват на това, че ти помагаш. В смисъл, като погледна назад, преди не се представях в такава част от обществото, в такава организация, но днес не мога да се представя след време да не съм тук и да не правя това, което правя в момента, защото ми доставя супер огромното удоволствие. Чувства се някакси не знам, изживявам си живота пълноценно и това ми става много яко от това. Да гледам хората как ни се радват, като правим нещо за тях.